Здравейте, Елена Стамова е с вас. Каква е ролята на груповата терапия и каква роля играе групата в цялата тази констелация? Тогава, когато имаме групова терапия, всеки един от участниците си взима по нещо, споделено от другият участник. Много често, тогава, когато констелаторът зададе въпрос и всъщност ние осъзнаваме, че ако сме в група от 20 човека, той е зададен на един човек, но в тази група поне 5 човека се разпознават и казват: но този въпрос е точно за мен. Ето за това е много голяма силата на груповите констелации, защото когато се отработва един човек, едновременно с него може още 5-10 човека да припознаят неговата случка като част от техния живот. И тогава, когато се вижда като страничен наблюдател, нещата се преживяват много силно, защото особено когато участвате в констелация и бъдете избрани като заместник, вие влизате в полето и виждате как не случайно са ви избрали. Обикновено след като приключи констелацията, всеки споделя какво се е случило и се оказва, че никой не попада случайно в констелация и изборът му на какъв тип представител да бъде, каква роля да изиграе, също не е случайна. Много често, ако примерно една жена бъде избрана за майка и тя си окаже строгата господарка, всъщност когато я попитат в живота ти каква си, тя е точно такава. Няма нищо случайно, тези терапии са много интересни, затова ви призовавам, ще направя безплатна бърза демоверсия на констелация. Който иска може да ми задава въпроси, който иска да се включи, ще направя промоционална пакетна групова констелация, за да усетите как работи този метод и колко е интересно, колко лесно на подсъзнателно ниво работят нещата и как след констелацията има много различни осъзнавания. И най-интересното е, че още докато се прави сесията с констелация, всъщност ефектът е да се усети едно облегчение, едно успокоение, една лекота. И тогава, когато още на момента ви усетите лекота, всъщност това е уникално, защото в много голяма част от случаите всички хора отиват на такива сесии с притеснение. Тук имат една буца, някакси им е стегнато гърлото и след като приключи сесията, тя минава така. Всяка сесия си е различна, но след сесията е прекрасно как хората казват: много ми олекна, все едно се природих, все едно свалих чували с тежест от гърба си. Уникално е усещането, когато всъщност констелаторът ти натисне бутона, но натискайки бутона, клиентът изпусне парата и му олеква. И всъщност този въздушен балон, това напрежение падне и клиентът осъзнае колко лесно се е случило това трансформиране и тази преработка. Затова сесията с констелация наистина е един от най-бързо работещите методи днес и много бързо се терапевтира с него и се размищват се случки с лекота, така чрез представителите. Не е нужно да просто се изказват думи, казват се дали точно определени фрази, които констелаторът, когато води констелацията, казва какво да се каже и участниците повтарят. Това изказване и освобождаване от гърлена чакра, от пета чакра, води до много голямо облегчение. Пробвайте, ако нещо ви тежи, просто го изкажете на глас или го напишете на лист, да видите колко много облегчава. С любов и благодарност, Елена Стамова. Очаквайте още такива интересни видеа относно констелациите и как те работят за нас и за нашата трансформация към по-добър живот.